Здравейте! Днес в това видео ще си говорим за 3 истински неща, които звучат като измислица. Номер 1. Градът, който гори повече от 60 години. Какво е това? Централия е малък град в САЩ, който някога е имал хиляди жители и процъфтяваща въгледобивна индустрия. През 1962 година работници подпалват сметище близо до изоставена мина. Пожарът обаче достига до въглищните пластове под земята и започва да се разпространява. Първоначално хората смятат, че огънят ще бъде потушен бързо, но това не се случва. С течение на годините земята започва да се напуква, а от някои места излиза горещ дим. Властите стигат до извода, че пожарът не може да бъде спрян с наличните технологии. Повечето жители са преместени, а голяма част от сградите са съборени. Днес градът почти не съществува. Няколко души все още живеят там, а според експерти пожарът може да продължи още десетки или дори стотици години. Защо звучи като измислица? Идеята, че цял град е изоставен заради пожар, който гори под земята повече от половин век, звучи като сюжет от филм на ужасите. Номер 2. Езерото, което сякаш изчезва. Какво е това? Лост Лейк е красиво планинско езеро, което всяка година претърпява необичайна промяна. През пролетта езерото е пълно с вода от топящия се сняг, но когато нивото на водата започне да спада, тя се влива в голяма дупка на дъното. Тази дупка е свързана с древни вулканични тунели под земята. Седмици по-късно голяма част от езерото изчезва. За посетителите това изглежда като магия. Някои хора дори смятат, че водата просто се изпарява, но истината е много по-интересна. Учените обясняват явлението с вулканичния произход на района. Под земята има естествени канали, през които водата се оттича. Защо звучи като измислица? Представете си да посетите езеро през пролета, а няколко месеца по-късно на същото място да има само тревиста местност. Номер 3. Най-дългият експеримент в света. Какво е това? В University of Queensland през 1927 година учените започват експеримент с вещество, наречено катранена смола. На пръв поглед веществото изглежда твърдо. Ако го докоснете, вероятно ще решите, че е като пластмаса или камък. Но учените искат да проверят дали всъщност не е много гъста течност. Те поставят смолата в фуния и чакат. След години от върха на фунията пада първата капка. След това втора, после трета. Проблемът е, че една капка се образува приблизително на всеки 8 до 13 години. Експериментът продължава и днес, почти 100 години по-късно. Най-забавното е, че никой не е успял да заснеме в момента, в който капката пада. Всеки път това се случва между наблюденията. Защо звучи като измислица? Трудно е да повярваш, че научен експеримент може да продължи близо век и да чакаш повече от 10 години само за една единствена капка.